Светла ден продължава. В минутите до 11 ще разговаряме с президента на КТ Подкрепа Димитър Манолов. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добър ден. Да ви попитам в началото, така посред лято се оказахме в една много сериозна водна криза. Плевен и Ловеч вече са на воден режим. Това едва ли е проблем, който така цъка пред държавата от вчера и извън обективните причини, свързани с горещото време, липсата на дъждове, климатичните промени. Със сигурност някой не си е свършил и работата. Смятате ли, че това е функция и на политическата криза в страната? Без съмнение са свързани нещата. Макар и аз не мисля, че тежестта на политическата криза върху този проблем е кой знае колко голяма. Проблема си е, той си е технически, защото тези системи са строени 50-те, 60-те, 70-те години. Нали? От известно време насам за тях не се полагат адекватни грижи, да го кажем така. Когато са строени в голямата си част, те са строени набързо, с тогавашните технически възможности и никой след това не се е погрижил да направи тия решения, как да кажа, устойчиви. И то не, защото не знае или не може, а защото няма средства. Да кажем на нашите зрители и на вас, може би, защото вие може да не го знаете това, на времето цялата водоснабдителна система на България беше в едно цяло. Имаше една така стопанска дирекция водоснабдяване и канализация, която се грижеше за всичките тези неща. Разбира се, философията и беше различна тогава. Имаше единна цена на водата, после се реши, че ще правим някакъв капитализъм. Ще разделим тая система и лека по лека общата грижа се разпадна и всеки се спасява кой както може. И сме там, където сме. Там в Ловешко имаше един язовир, който не се довърши, който трябваше да реши проблема, така си остана. В Плевен, честно казано, технически не знам къде са им проблемите, но със сигурност ги има. Проблема е технически, казвате, но той със сигурност е и проблем в управлението на водите в България. Да. То оттам тръгва. Значи управлението на водите беше положено на други начала. И там имаме един отдавнашен проблем, който никога няма да изтлее. Това е, че българина иска да си полива градинката, било в двора, било някъде на друго място и да не плаща водата за това. Това ни е огромен проблем. Това е нещо, което ние наричаме с благовидното име водни загуби. Това не са водни загуби, това е кражба на вода. Да, това е единият проблем, така, който от вчера безспорно влезе в дневния ред и на новините и като чилище се задълбочава, застрашени са и Варна и Бургас. Но да поговорим малко повече по темите, които са най-близо до вас, именно свързаните с икономическата и социалната политика. Какви пробойни виждате вие, какви потенциални проблеми във връзка с това, че отново сме в предизборна ситуация, отново се сформира служебно правителство? Днеска си мислех за това. Ние сме подготвили, вие достатъчно много говорите с вашите събеседници за това каква е основата на всичко, което ни се случва. А това е, че последните, може би, около 3 години сме имали едно, мисля, избрано правителство от Народното събрание, което ни изкари една година. 9 месеца се задържа. Аз говоря за първото правителство, което беше с министър-председател Кирил Петков. Да, а не за това, което трябваше да се ротира. А пък това с глобката беше съвсем друга работа, защото те се дебнаха кой на кого как ще мине в гръб, нали? Няма ли са никаква идея за единно управление. Но да, формално е така, то беше излъчено, той колко изкара, 90 дни или колко беше там? Не, малко повече, разбира се, 9 месеца. 9 месеца, да. И от него нищо не произлезе. Следващата ротация не се състоя. Тоест, идеята, че правителството, каквото му е работата, трябва да гледа далеч напред, най-малко на 4 години пред себе си, защото 4 години също е къс период за важни неща, които има да се вършат в една държава. Например, здравеопазване, образование, това са неща, които социално осигуряване, пенсионно дело. Да кажем, че политиката по доходите допуска по-къси хоризонти на работа и на планиране, но всичките тези са далеч над 4-те години. Нали? Те искат много по-сериозен поглед. А ние тук говорим за някакъв дълъг период, нали, 9 месеца и предишните, мисля, че година или колко изкараха, вече не помня. Така че без съмнение политическата криза има отношение към всичкото това. Ние тук в Подкрепа подготвяме един материал,
който искрено се надявам да има на кого да връчим, нали, да се стави някакво правителство, да им го покажем, който като го погледнах така набързо технически, те са 14 слайда и във всеки от тях има поне по 10 предложения за важни неща, които трябва да се направят. В социалната сфера ли са тези предложения? Да, това са доходи, това са условия на труд, това е колективно трудово договаряне, това е социално осигуряване, това са пенсии, това са, нали, може да си представите тук, ако тръгна да ви изборявам всичките тези направления, в които имаме предложения. Нещо сме много умни, защото всичките тези неща са закъсили, трябва да се търсят решения за тях. Добре, кажете няколко акцента поне от този документ. Аз вече ги нахвърлях всичките тези неща. Например, на нас ни чука на вратата, ако говорим с срокове, чука ни на вратата Европейската директива за адекватните минимални работни заплати, по която по първата и част за размера на минималната работна заплата ние имаме тук тежко противоречие и едно политическо решение, което, как да кажа, до някъде върши работа, ама създава повече проблеми, отколкото работа върши. Но вътре в него е и в тази директива е изискването да се повиши обхвата на колективното трудово договаряне. Той там пише, че 80% от работещите в една държава трябва да бъдат покрити от колективно трудово договаряне. Паралелно с това ние имаме един стар проблем от над 20 години, а то е, че за държавните служители, които са 100 000 човека и различно между 90 и 120 в различните периоди, колективно трудово договаряне е забранено със закон. И това са неща, които не се поправят много трудно, но някой трябва да им обърне внимание. Нали? И трябва да погледне в тая посока. И когато видим каква реално се задава, как човек да оптимист. Добре, очаквате да се сформира правителството на госпожа Кожарева, за да поставите... Правителството на госпожа Кожарева за 2 месеца. За този диалог, трябва да започне дори в формат Тристранен съвет, предполагам. Една част от тези неща, разбира се, могат да бъдат предложени на вниманието на госпожа Кожарева, защото те могат, ако не да бъдат решени, то поне да могат да почнат да бъдат решавани или да стигнат отвъд точката, от която няма връщане назад, нали? Защото това също е постижение понякога. Вие правилно отбелязахте социалния диалог, защото той е механизма, по който всичките тези неща трябва да се случват и могат да се случат. Дали ще стане така, не се наемам да прогнозирам и не мога да си представя, да речем, бъдещата управленска конфигурация, как ще изглежда, защото там, между тези, които очакваме по някакъв начин да се включат в това, сме виждали различни неща. Виждали сме сътрудничество, виждали сме пълното му отсъствие. Нали? Как се съберат, как се комбинират, къде ще бъде акцента, коя ще бъде доминиращата идея, така да го кажем, няма как да знам. Вие виждате ли в тази ситуация с едни избори, които ще се проведат есента, риск за приемането на бюджета за следващата година? Каза вече госпожа Петкова, че по-скоро това ще не бъде един от основните приоритети и така да завършим. По-скоро не, защото които и да го правят, които и да са на власт и да го гласуват, бюджета ще го прави госпожа Петкова, някакво се заблуждаваме по тая тема, нали? За него не трябва да има кой знае какви притеснения, но там има други теми, които са си притеснителни сами по себе си. Ето, например, тази работа с приемането на еврото, нали? Да, ще достигнем ли онази инфлация, която... Той дебата в България не се е състоял по този въпрос. Дебата не се е състоял. Има едни, които викат никво евро, други викат непременно евро, нали? Истината сигурно се някъде по средата. Без съмнение, еврото трябва да се появи. Въпросът е кога, как, да, и така нататък. Да, въпросът не е дали е кога. Тоест, дали може да е средата на следващата година или началото на 26-та. И всичките тези въпроси, те искат политическо водачество, което отсъства. И разбира се, нека да не оставяме тая тема, без да я споменаваме, темата с енергетиката. Темата с енергетиката, която е изключително тежка и важна. Енергетиката, сега видяхме колко е важна през лятото. Тогава, когато станаха жегите и хората трябваше да си пуснат климатици, тока струваше толкова, колкото се плащаше толкова, колкото струва. Нали, никой не се интересуваше колко струва ток. Защото той ни трябва. Същото нещо стане и през зимата. Изобщо там отсъствието на идея няма как да не е притеснително. Нали? Аз тук гледах Народното събрание, тия разправи, които бяха по повод на ядрената ни енергетика. Ми това са, как да кажа, айде, ще млъкна, защото ми идва само ненормативна лексика в главата.
Добре, така ли, че и времето ни приключи. Да. Благодаря ви за това, че бяхте гост на предаването. Така се разделяме за днес. Бъдете с нас и утре между 9 и 11. Хубав ден, довиждане!